Първо, добър ден на всички. Приятно ми е, че отново сме тук заедно, за което трябва естествено благодаря на Силвано Пранди, че ме покани да остана като менеджер в неговия щаб. Разбира се, трябва да благодаря, не че трябва, съвсем искрено го правя, и към Пламен Константинов, с който работих през последните 5 години. Преживяхме доста неща и така смятам, че понаучих доста от него. Силвано ме покани още от първия ден, в който пристигна за тези преговори. Каза, че иска да решите на мен. За мен смятам, че този отбор има потенциал и се надявам наистина след... Аз съм вече тук от това, че ми бъде 6-та година. Имаше доста моменти, в които не стигаше нещо. Имаше проблеми с контузени играчи, така и от всяко естество, но се надявам сега в това, което предстои, наистина да успеем да направим една крачка напред и да постигнем основната цел, именно да се класираме за Олимпийските игри. По отношение на програмата, това, което мога да ви кажа, наистина ни предстои на изключително така напрегнато лято, интензивно, свързано с тези три турнира. Подготовката ще започне на 6 май, на този национален празник. Предполагам, че повечето от вас ще попитат за това дали вече има някакъв състав. Истината е, че сме коментирали определени хора, вече има определена така визия върху това, кои хора ще бъдат. За първи път ще имаме опцията да се картотекират първоначално 30 състезатели, един месец преди старта на VNL. Това е нещо ново, което приеха наскоро от Международната федерация. Аз дори бях на една такава среща. Имаше по този, въобще цялостно за организацията на турнира в Лозана. 10 дни преди началото на състезанието тази група ще бъде намалена до 25, което също е една така, спрямо предходната година имахме право да използваме 21 играчи. Сега дават право повече да се използват заради големи бой пътувания, заради тежките пътувания, които всъщност и някои от водещите играчи са го поставили това нещо пред ръководството на Международната федерация за тежките пътувания, за това, че трябва повече време за почивка. Така че първата крачка, която правят от Международната федерация, е да се увеличи броя на състезателите, които могат да бъдат използвани. И втората крачка е да се оптимизират пътуванията, като това ще стане само че от следващата година. Дори са наели компанията, която прави пътуванията на отборите от NBA, която използва определени алгоритми, ритми, формули, които да преценят как да се оптимизират евентуално пътуванията, защото ние, например, започваме, ние имаме една от най-тежките програми от всички участници, ние започваме с турнир в Аржентина, последния момент беше сменен града, ще си играя в Мендоса, от Мендоса трябва да отидем в Нингбо, в Китай, което може да си представите от тук, отиваме на минус 7 часа разлика. В Аржентина, от Аржентина, където ще бъде зима по това време, от Аржентина трябва да се придвижим до Китай, където практически ще отиваме на още плюс 7 часа. След това, знаете, имаме във Варна турнир, от Варна трябва да отидем в Бразилия и след това в Пловдив да приключим първата фаза от състезанието. Колкото по отношение на самата подготовка, както казах, на 6 май започваме с тези хора, които са приключили вече участието си в клубните първенства. Някои от играчите ще получат повече време за почивка, това самия Силвано може да ви окаже. Имаме уговорени контроли с отбора на Сърбия в Белград на 24 и 25 май, които ще бъдат така, като един, с тях ще се започне всъщност целият този цикъл. На 24 и 25 май, на 27 май би трябвало да се започне дългото пътуване към Аржентина и Китай. Следващата част, която всъщност е основната, заради която и тук Силвано Пранди, олимпийската квалификация. При не класиране за финалите на VNL ще започне подготовката на 15 юли. Като за първи път мъжкия отбор ще проведе лагер в Самоков, в тяхната спортна база. И
След това, по всяка вероятност от 30 юли, ще се преместим във Варна, като сме уговорили контроли с отбора на Иран, които ще бъдат във Варна, по всяка вероятност на 2 и 3 август, като едната от тях сигурно ще бъде открита за феновете. И те всъщност ще бъдат като генерална репетиция преди старта на олимпийската квалификация. В момента имаме също разговори за още два матча, които да направим преди срещи с Иран, около 25 и 26 юли, които може би ще бъдат в Самоков, по-скоро когато ще бъде тогава подготовката. Очакваме в момента финално отговор. Имаме разговори с Финландия и с Аржентина. Като очаквам тук буквално до няколко дни да се потвърди и с кой точно ще се бъдат тези срещи. Така че ще има за първи път, да го кажем така, ще има и мачове на националния отбор в Самоков, в тяхната зала. Така че това е в общи линии по отношение на подготовката за олимпийската квалификация. И накрая с няколко думи за европейското първенство. Подготовката ще започне на 21 август. Потвърдихме вече участие на един интересен приятелски турнир в Скопие, който ще бъде на 1 и 2 септември, в който ще участват отборите на Македония, България, Иран и Белгия. Така, което ще се очертава един инициран турнир и с който така ще бъде също като генерална репетиция преди началото на европейското първенство. Така че, както знаете и в предходните години, когато сме работили заедно, знаете, аз така съм на среща, ако иска интервюта, какъвто и да е доста неща, които знаете, си имаме определен ред на функциониране. Така че на всеки, с който можеше, така, просто знаете ми телефона, обаждате се, с който и да е, ще ви съдействам.